Обръщаме поглед сега към съвременните тенденции. Все по-масово в градския пейзаж на София навлизат велосипедите. Броят им през това настъпващо лято значително е нараснал. Причината за това обаче едва ли е подобряването на инфраструктурата. Но защо все пак, все повече предпочитат колелото? Репортаж на Милена Танасов. Колело, ама друг път. Не друг път, а сега. Защото светът отдавна е открил колелото. Остава да се открие и място за велосипеда по улиците на София през 21 век. Критици на идеята не липсват. Ще ви напомнят, че почти няма велопътеки, че липсват сигурни велопаркинги, че състезанието с шофьорите на пътя е безсмислено, че пешеходците няма да отстъпят от тротуарите си, че колелото е детска отживелица, че другите ще гледат на вас пренебрежително и че въртенето на педали не може да се мери с тежкия статус, който би ви придала една лимузина. Защо тогава из града се виждат все повече колоездачи? Сигурно защото на мнозина им е омръзнало да им обясняват как това или онова няма да stане. И са решили да накарат нещата да се случват на две колела. Мечтаем си за София да изглежда като северните градове, като Копенхаген, като Амстердам. Петя е архитект и колоездач, разбира се, член на организацията Велоеволюция. Тя и нейни съмишленици се събират всеки четвъртък на колодрума в Борисовата градина. Търсят най-добрите позиции за велосипедистите на пътя, в обществото и в общината и констатират положителни промени напоследък. Въпросът е, че се вижда подобрение в културата на шофьорите от може би 2-3 години. Логично идва и въпросът, кое е по-необходимо – изграждането на подходяща инфраструктура или промяна в отношението към колоездачите? Трябва да се движат успоредно и двете са важни и приоритетни. В момента има така желанието да се създаде наистина мрежа от велосипедни алеи, които да са свързани помежду си. Оптимистичното желание в близките 3 години това да се случи. А как трябва да се придвижват колоездачите в София до тогава? Отговорността на колоездача, при положение, че пътищата ни са лоши, трябва да не прави резки движения, да избягва дупки, по-добре да спреш, да се огледаш, да изчакаш някой да мине, да бъдеш доста толерантен на пътя. За онези, които още се колебаят дали да изберат велосипеда като транспорт, Велоеволюция има полезен съвет. Да извадиш колелото и да опиташ да го направиш. Мислиш ли го прекалено много, никога не става. Като с почти всяко нещо пробваш, виждаш, че всъщност става. Изводът: за велопредвижване в София са ви необходими колело, каска и кураж. А дали трябва да притежавате такива умения? Не е задължително, но все пак помага.